זה סיגן איקוי. Един само. Убих го. Има още един. Ако искаш мини, по-наляво аз ще паза ъгъла. Ти направи по-широка ъгъл отпред мен, искаш? И всъщност сега е така. Давай. В то третата стена. Убихме. О, още един, още един. Давай наляво, ако искаш. Убит, добре. Убит! Не знам. Да, бе, ми не внимаваме. Абе, да не заложат бомбата. Добре, еми и горе, като гледам. Убит! Убит! Три минути. Взимай един пистолет, ако имай. Май имаш още един. А? Един беше. Да, той. Опет, там един, дай там един. Убих го.
тази долу част много надалече, знаеш. Брато, бихте не усетили? Корема? Да. Сори. Гледай като излизаш. Да. Не бе, оцелявам, аз фанах идеята. Да, спок, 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 спок. След колко съм пъргав, направо се изумявам, обаче не е реално. Нали? Той и аз, само че като тръгнах да излизам, аз мисля, че го убиха директно тъгъл. А? На стила. Аз като видях, че го убиха и директно тичам. И само е така скачам за тръгнах и се продължавам напред да търся къде това дето го убил. И се натъпвам вата на стаи 4, на всека стая, на колона по един. Да, да, да. Колко време е, бъде?